А най-големият полицейски синдикат у нас остава в протест на готовност заради намерението на кабинета парите за служителите да се увеличават поетапно в бюджета за следващата година. Знаете, полицаите настояват за 30% еднократно увеличение. Към искането им се присъедини и синдикатът на служителите в затворите. Как се формират възнагражденията в сектор сигурност и на какво се дължи ножицата между най-високите и най-ниските заплати? Ето мнението на експерти. Според бившия заместник министър на вътрешните работи Филип Гунев, голяма част от работещите в системата на МВР са на заплата близка или равна на минималната. И в МВР има от тези 50 000 души, които са по щат. Има и 15 000, които са висшисти, и други 25 000, които са средно образовани, още и към 10 000 са на трудови договори. Те са някакви технически лица. И проблема, който се поставя, нали, ясно от синдикатите, е, че именно тези, които са със средно образование, масата 25 000, да не говорим и тези, които са на трудови договори, са с много ниски начални заплати. Значи при тези на трудови договори има и близки до минималната или на минималната дори. Според криминалиста и биш полицейски синдикалист Иван Савов, средната заплата в МВР се представя подвеждащо. Говорейки за заплати в МВР, се взимат не само заплатите на полицейските служители, огнеборците, граничните полицаи, хората, които работят на терен и в службите, взимат се заплатите и на тези, които работят в Министерството, включително и на професионалното висшето ръководство. Тоест най-високите. Точно така. И те вдигат общия процент. Според експертите, в МВР има около 4000 служители, които са вече пенсионери, но продължават да получават заплати наред с пенсиите си. Дори и при желание не е възможно те да бъдат заменени с нови кадри незабавно, тъй като наемането и обучаването на толкова хора ще отнеме години. А началното заплащане не е атрактивно. То за да привлечеш някой, една за по-стартова заплата от 1400 в голям град не звучи привлекателно. Но това, което трябва да се има предвид, че откъде идва този милиард, защото ако ги дигнем, нали, на тия 25 000 по 500 лева да им ги дигнем, да ги направим 2000, както те искат, те няма да се получава 1 милиард, а се получава 100-200 милиона. Да бъдат дигнати заплатите на тези с най-ниски доходи в системата ще е най-щадящо за бюджета, на мнение са експертите. Това ще струва на фиска около 200 милиона лева.